Днес бързо, лесно, вкусно. Честваме есента с две вълнуващи рецепти. Росен приготвя елегантна френска класика, съчетаваща най-емблематичните вкусове на сезона по най-красивия начин, а именно рататуй. Ади ще ви изненада със сладко-солена торта с червена леща и ядки. Започваме, останете с нас! Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Бързо, лесно, вкусно. Аз съм Росен и днес рецептата ще бъде именно вкусна, бърза и лесна за приготвяне. Емблематична френска класика, именно рататуй. Рецепта, която нашумя последните години след едноименния филм с една мишка, готвач, колега, която готвеше и правеше точно тази много изискана рецепта. Съставена само от зеленчуци и то много простички зеленчуци, но наредени по един определен начин, превръща се в нещо хем семпло, хем красиво, хем много-много вкусно. За целта първо трябва да направим един сос, който ще е в основата на това ястие. Какъв може да бъде той, освен да вземем глава лук, няколко скилитки чесън и да ги метнем в тиган с малко зехтин. Както виждате, на плота имам цветни зеленчуци, един-два патладжана, два вида тиквичка, морков, малко доматки и зелени подправки. Тази рецепта произхода и датира някъде от 18 век. В Ница там е направена за първи път, поне така говорят фактите. Правили са я обикновено селяните, хората от селските райони, с ето такива цветни летни зеленчуци. Но по същество наливам зехтин в тигана и леко запържвам лука и чесъна. Прибавям една хубава щипка захар, тъй като ще имаме домати. Захарта е задължителна в този случай или някакъв друг сладък момент. Докато леко се запържат в тиганчето, ще нарежа и малко от тези красиви чушки. Те ще влязат в състава на соса. Когато режете всичко на кръгчета, можете да нарежете на кръгчета и тези чушки и да ги наредите отгоре, заедно с другите зеленчуци. Аз обаче останалите зеленчуци ще ги нарежа по по-различен начин и ще ги наредя по-различно, така че ще сложа тези чушки в соса, за да придадат още един сладък момент вътре. Няма да прекалявам с тяхното количество. Режа по половин чушка жълта и червена на купчета и прибавям и тях вътре в тиганчето. Леко да ги запържа. И след като ги запържихме и тях, прибавям пасирани домати.
най-лесно става, най-бързо. Разбира се, използвайте домати, каквито имате. Не трябва много готвене на соса, тъй като в последствие всичко ще влезе във фурната и ще се готви още около цял час. Така че важното е да е вкусено и натъкмено на консистенция. За целта слагам смлян черен пипер, солчица, в началото сложих захар и за финал 1-2 стръка ситно нарязан пресен босилек. Пускам фурната да загрява, защото соса ми е готов. Сега се залавям с нарязването на зеленчуците. В повечето варианти на рататуи, на това ястие, тези зеленчуци са нарязани леко косо на кръгчета. Аз обаче ще ги нарежа на ленти. Като идеята ми е в последствие да ги навия на розички и по този начин да ги наредя отгоре върху соса. Ще видим дали ще се получи. Взел съм тъмна тиквичка, нормална тиквичка, по-малки патладжани, не са от тези огромните, и 1-2 моркова. Морковите най-лесно става ето по този начин, да ги нарежете с остра картофобелачка на тънки ленти, тъй като на рендето, на мандолината, може да отиде някой пръст. А и все пак моркова е по-твърд, готви се повече време, затова, за разлика от тиквичката и патладжана, е хубаво да бъде нарязан на по-тънки ленти. Най-лесно става по този начин. Аналогии на това ястие има навсякъде по света. Италианската капоната, българският гювеч, турският тюрлю гювеч. Всъщност това е съвкупност от най-различни сезонни зеленчуци. Тук особеността е, че трябва да бъдат красиво наредени. Не просто в една тава хвърлени на купчета, всичко и изпечено във фурната. Тук трябва да има естетика. Така, взимам това ренде и правя ленти от тиквичките и патладжана. Вижте тънко нарязани зеленчуците, тиквички, моркови. Остава ни още една-две операции. Наливам соса, доматения сос, на дъното на тавичката. Ето така, не трябва да преобладава. Трябва да е на тънък слой. След което разполовявам на две по дължина патладжана, тъй като за разлика от тиквичката и от моркова са много
широки лентите. Трябва да редуваме от всички зеленчуци. Ето така, свивам на розички, патладжан, тиквичка. Може би ще си кажете защо тези зеленчуци не са овкусени. Ще ги овкуся в последствие преди печене, тъй като сега ако им сложа сол, много бързо ще пуснат водата си, а това не бива да се получава. Така че, когато наредя всичко красиво в тавичката, ще направя един бърз дресинг, с който ще намажа зеленчуците отгоре, ще ги полея и тогава ще вкарам всичко в фурната. Вижте какво се получи. Розички, по-големи, по-малки, вътре в тиквичката и патладжана съм сложил малко морковчета и така всичко трябва да е доста сбито. Не пестете материала, тъй като знаете, че при печене всички зеленчуци ще се свият, ще намалят обема си и да не стане така, че да се вижда само сос и тук там зеленчуци. Но не са овкусени зеленчуците. Както казах, сега ще направим и това. Слагам 2 скилитки чесън в хаванчето, едра сол, стривам на паста, разбира се, достатъчно количество хубав зехтин. И пресни билки. Имам мащерка, босилек, ще сложа и няколко клонки магданоз. Накълцвам максимално наситно. И прибавям към този дресинг. Слагам го тук. Ще сложа и няколко врътки от черния пипер. Още струйка зехтин. И съм готов. Така на зеленчуците слагам малко сол, посолявам съвсем леко и с една четка взимам от тази вкусна мазнина, зехтин, чесън, зелени подправки. И ето така обилно намазвам отгоре зеленчуците.
в някои варианти на рататуи можете финално, когато зеленчуците са готови, да сложите и някакво твърдо сиренце да запечете отгоре. Но в класическия вариант на тази рецепта няма сирене, така че и аз няма да слагам. Вкарвам го на топло във фурната, докато се получи един загар, зеленчуците омекнат, запекат се някъде 180 градуса около час. След това ще се видим на почаша вино. Ето го и нашето ястие, готово, запечено отгоре, леко карамелизирано. Доматения сос отдолу се е просмукал в самите зеленчуци и всичко е в една хармония. Кръцвам малко мащерка, за да мога ето така да сложа по краищата, за да го презентирам, да е по-красиво. И готово. И въпреки, че рецептата е френска, няма как да налея едно българско вино с розе, би подхождало чудесно. Днес ви представих една рецепта за рататуи, оформено по малко по-различен начин, но със сигурност с вкуса, който французите се гордеят. От мен толкова. До следващия път и на здраве! Днес моята крилица е лещата. Ще ви приготвя една хубава солена торта с червена леща. Избрах тази оранжево-червена леща, защото много по-лесно се приготвя, трябва и по-малко време, но разбира се, може да си изберете и друг вид любима леща ваша. Слагам я към водата с малко захар, всъщност, и малко ванилия. Това е малко странно съчетание, но всъщност ще се получи много вкусно и много есенно. Ако имате, може да сложите и шушулка. Разбира се, винаги има варианти. Ще сложа малко и сол, разбира се. Казах, че е солена, но не е точно много солена. Всъщност ще бъде малко такъв балансиран сладко-солен вид торта. Есенно, топличка, хубава. Може да се съчетае всъщност с някое сирене в последствие, защо не, ще пробваме когато стане. Заемам се с сухата част на продуктите. Имаме брашно, малко пак пулвер и нишесте. Ползвам в случая царевично нишесте. Може да ползвате и картофено, ако има и ако намерите. И така, с трите яйчица, едното ще го сложа цяло, а другите две ще си отделя белтъка за един следващ етап. Опа. Идеално. И към тази смес добавям и фъстъчено или друго по ваш вкус олио. Идеята е да има един такъв ядков вкус тортата, не само леща. Затова съм си приготвила и орехи и бадеми. Слагам захарта също и ще си помогна с шпатулата, защото
Сместа е по... Тъй като ми стана малко гъста сместа, си добавих малко водата от лещата, която също има нишесте вътре в нея, така че ще се сгъсти когато и ще се спои хубаво, когато се изпече. Ето виждате, в момента е като консистенция за кекс. Горе-долу това търсех и добавям лещата, тъй като има повечко течност, аз вече добавих, няма нужда от още. Така. И продължавам да бъркам. Орехите и бадемите ще си ги смеля много финно в ето тази шумна машина. Така. И малко бадеми. Разбира се, може да сложите и други любими ваши рядки, каквото ви е на сърце и на душа. И така, това гръмогласно нещо си свърши работата и го изсипвам, мога да го изсипя в сместа. Право така. И разбъркваме. Ох, нямам търпение да го опитам. Сигурна съм, че ще е много, много вкусно и някак си нестандартно и нетипично. Защото хем с продукти, които са за солени рецепти, хем ще стане и ще има една много приятна сладост. И дойде момента за тези белтъци, които с щипка сол и малко захар ще монтирам от италианския монтаре. Ще ги направя на сняг всъщност и ще ги добавя в тортата и сме готови да я слагаме да се пече. Мога вече да ги добавя към сместа. И сме почти готови. Фурната ми е загряла на 180 градуса и ще и трябва около 45-50 минути. Наглеждайте, после вкарайте една клечка за зъби, за да се уверите, че е готово. Така, и ще намажа малко самият ринг отстрани, за да не се залепи сместа. Въпреки че, когато премахнем ринга, ми трябва всичко да е окей. Но за да се застраховаме, както се казва, и съм готова да изсипя ето тази хубава смес. И печем на 180 градуса за 45-50 минути. Аз винаги проверявам в един момент, когато е дошъл момента, с една клечка за зъби. Ако клечката е чиста, значи е готово. Слагаме във фурната и в последствие ще си ги поръся с още ядки. Много ми харесва. Опитах го, много вкусно. Слагам му малко пудра захар, защото винаги добра идея. Аз приготвих ето тази торта, малко необикновена, нестандартна, с леща, орехи, бадеми и много-много любов. И искам да ви кажа, че стана нещо много интересно. Нито солено, нито сладко, хем солено, хем сладко. Не мога да го обясня. Пробвайте просто и се насладете на тази нова хрумка на бързо, лесно, вкусно. И чао от мене, от Ади и до скоро!